Здравейте! Днес аз се казвам Матио, а този до мен, мой приятел, е Юли. Сега ние ще снимаме клип на Ben 10. And that's just the beginning. After I upgraded that Kinoseller and Набил на този сейф. Нищо да ви снима. Защо мен го не живее? Защото аз съм пич. Дома не караш москвич. Карам да не гледам. Не стреляй, бе! Какъв си я? Къде го минаме по-бързо от 15 минути, що? Просто трепи, не троши нищо. Да, и аз. Газ, бе. Не трябва да си стои като... Обладо план, защото го ползваме най-често. Така. Ние вчера снимахме абсолютно същия клип, но той беше на 15 минути и не можеше да го качи. И сега после Юри го сейфаше и... нищо не става. И съдбата така отредила. Добре. Ние сме горе-долу доста добри. Не сме най-добрите. Ben 10... Абе, горе е лесно. Да. Зависи дали можеш да играеш. Зависи дали знаеш комботата, дали знаеш какво да правиш, къде да отидеш. Газ. Изобщо не е трудно, само че на PSP е по-лесно. На PSP все пак. Едно е PSP, едно е PlayStation. Маре, PSP-то е много по-напредно от PlayStation, а поне не е черно-бяло. Да, нали това е черно-бяло в момента, като гледам. Що? Що не е черно-бяло? Това веки, че поне PSP-то не е черно-бяло. Момент. Това не е черно-бяло. Извинете за прекъсването, но видях, че камерата нещо не спи добре. Аз ще ги убия. Але видя ли какво направи? Ей, Драджо, аре се бием. Ей, големи, аре се бием, не искаш? Искаш ли да гледам аз? Пустай. Що си ядам? Аре да побързо. В кой момент само аз се бия. Да се виждам. Не знам кой съм аз, кой си. Аз вече разбрах. Това. Апгрейд, какво? Кой го апгрейд? Аз. Кой апгрейд на бот план ли? Да. Аз ще ми видя новата атака.
Ето май прави по-силни такива. По-силни комбота. Бич, аре се биеме, бе. Няма, аре се биеме, искаш ли? Аре се биеме, искаш ли? Искаш ли? Аре, бе. Аре, бе. Аре, бе. Бич, древен, какъв си? Аре, бе. Опа. Не замразиш, бе. Бич. Замразявай. Браво. Ти ми замрази докато падна. Вече докато е падна. Виж му меч. Ти е някакъв възкръсна. Вау, логика в игрите. Палиш се и нали гориш в леда. Логика. Логика, молига, направим една с логика. Направим шоколад с логи млечни. Какво да направя вече? Да дойдеш, защото аз вече го минах. Хайде, гол. Гол. Ой, много бързо Ние сме играме. еднакви, бе. Знам, верно, бързичко си, а? Сме толкова добри. Айде да. Бача кулярката, бача. Бич, аре се биеме, сакаш ли? Така се искаш. Мани. Ма, какво ще му убием песници, бе? То му да. И един пасник го очисти. Садим си цвехята. Ле. Цвекето! Добре, че ги убих. Други път помогни малко. Добре, добре. Бич, искаш ли се бием, а? Айде, бе. Айде. Сега, искаш ли се бием, а? Искаш ли се бием сам? Опа. Не оцели. Аз не знам кой съм. Да. Али не можем по-план. Дай то. Да. Как му беше име? Ставаше изток? Да. Как му беше име? Ботом план сме го отгледнали на Макс. Супер. За това ниво, да. Опа, ще да паднем. Ще види ги някакво тук така забива. Защото сме минали първо ниво. Или беше второ? Не, първо май. Къде ми е телефона? Да, видях. Сега ще видиш, че те бих. Али още не съм го убил. Така ли ще играем, бе, човек?
Ани, издигнах до небесата. Ние сме гати първото това. Трябва малко да побързаме. Аре? Аре, Юри, виж. Е тази атака като направиш, чакай. Вместо да я чакаш, може да натиснеш хикс и той излиза. Знам. Виж какво правя. Аз го победиха, бях с Мен. Бенджамин Тенис. Добре, че го минах. Нали? Трябва доста да побързаме. Готово! Убихме ги! Ти спайко маймуна направо скачай и отиди на това. Аз ще се следвам. Гадост. Така. Рева бе! О, не. Падна. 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 Окей, Давай, матко. покато ли се? Того няма. О, взели сме го миналия път, като снимахме, ама не го качим. А, да. Hey, who are you? Аре бе, какво ми сочиш този бластър, бе? Искаш ли те отрепам, а? Искаш, а? Искаш ли те отрепам, бе, а? Искаш? Те отрепам. Убихме ги! А, не! Бих. Умирай, да. Сега. Не! Да. Страшен суд. Знаем какво да направим. Хайде де. Ох! И с това свършва нивото ми. Скоро виждане!